Здравейте, с вас е Екатерина от ведическа школа Джаймини, школа за изучаване на ведическа астрология. И с мен днес е Ирена Саумя Деви, практикуващ и учител по хималайска крия и кундалини йога и практикуваща ведическа астрология. С нея ще поставим, с разговора ни с нея, поставяме начало на един цикъл от разговори с ведически астролози в България, с всички, които са се докоснали до това знание и го предават на хората в своите часове и практики. Здравей, Ирена! Здравейте! Благодаря на Катето, че ме покани на това интервю. Много се радвам и с удоволствие ще споделя всичко, което е свързано с тези така дълбоки и необятни науки, които са променили живота ми. И днес е много хубав ден, Луната. Знаем, че във ведическата астрология много е важно къде се намира Чандра. Намира се в Накшатра Рохини, Накшатра Рохини, и когато Рохини се падне да е в сряда, като днес, ден сряда, се получава по Мухурта една много хубава комбинация Шубха, което означава благоприятно, удачно, така че дано този разговор наистина да е интересен на всички, които биха го гледали. А, Ирена, представи ни се, смисъл, кажи ни как стигнат ведическата астрология, изобщо ведическото знание до тебе. Как, как откри пътя? Как то те откри, може би? Пътя ме откри, просто го усетих и с много силно влечение още като ученичка. Много започнах да се чета за йога, да се интересувам. Без да имам учител, практикувах по час и половина-два на ден, само каквото намирах от книгите. Това е 90-те години. Изобщо, според мен, го нося от минал живот, този интерес. После остана на заден план в живота ми и 20 години след като си бях помечтала да отида до Индия и да уча тези ведически науки и техники с истински учител, тази мечта ми се сбъдна. Случайно, така да се каже. Попаднах на това място, срещнах този учител. Казва се Ананд Мехротра, той е индиец, който е роден в тази традиция. Той е поет в ръцете на гуруто още от раждането си и бил с него до 18-та си година. Да, нека да покажем. Ще споделя екрана, за да виждат теб. Ето това е Анант Мехротра. Да. Да, това е нашата йога академия, която се намира на брега на една малка рекичка на няколко километра от Ганг, от Ришикеш. И така там попаднах за първи път през 2018 година на първото ми обучение за йога учители. Вече бях йога учител по Виняса Флоу, но търсех да се задълбоча в по-финни практики. И толкова много ме докосна и почувствах такъв дълбок резонанс с това, което говори този учител, че при първа възможност отидох там, записах се на обучение. То беше изключително лечебно и трансформиращо, защото тогава точно преживява голяма криза в живота си. И само след месец, първото ми пребиваване в Индия, като се прибрах, всичко ми изглеждаше различно. Просто вътрешната ми промяна преобърна всичко, продължих да практикувам отдадено, продължих да се обучавам във всички следващи нива и съответно си записах лична ведическа консултация с моя гуру, който, нали, освен, че преподава технологията крия, кундалини и всички тези финни практики, интегрална практика всъщност. Тя включва и асани, и медитация, и свещени ритуали, мантра, цялостна интегрална практика. Той също е и астролог и той ми направи лична консултация, след която останах поразена. Колко дълбоко може някой да ти покаже какво си ти всъщност. Неща дори, които не съм се съмнявала, но винаги смътно в себе си съм усещала. Той ми ги каза и ми даде такива ценни насоки, които просто даде ми пътя. Каза, това е пътя, вървиш по него,
това и това е върху което трябва да си фокусираш вниманието. За това трябва да внимаваш. Даде ми средствата, с които да помогна на енергията на местата, където тече затруднено в моя живот и в областите от живота ми, да, да засиля потока. Ще си говорим, може би, по-късно за всичките тези Да, те са да, но неприятни. това е пътя, по който си стигнала и в частност и до ведическата, до Джотиш, ведическата Да. астрология, е точно, защото Джотиш е част, тя е една от шесте виданги, така че точно тя е част от това знание и всъщност ти първо, нали, си изучавала точно философията, веданга като философия, и вече това ни води до не може да се отдели Джотиш, т.е. не, че не може, но по-пълно е знанието. То е част от нещо по-голямо. И самостоятелно може да... Именно, за да може да разкрие целия си потенциал, то трябва да е заедно с всички ведически науки, заедно с йога технологията, заедно с аюрведа също. Абсолютно всичко е една цялостно знание, което трябва да се практикува. В нас. Много. Добре. Какво ви ти разказваше той за Джотиш? Аз искам да покажа какъв красив алтар на Наваграха, на девете планети има, на самите янтри. Ето. Как ти представи изобщо? Как ти въведе той в света на Джотиш? Нали след тази консултация, която е направил върху твоята натална карта? Аз тогава абсолютно си нямах и представа от астрология. Изобщо, просто чисто практически сведе това знание до изключително ценни съвети, конкретно в моя живот, какво да направя. А след това вече, когато отидох на курс, бях, както всеки път, когато се докосвам до това ведическо знание, в абсолютна възхита и преклонение пред неговата необятност и дълбочина. И Джотиш, науката за светлината, която да ни покаже, да изкара на светло нашия път във време-пространството, пътя на нас като едно в най-дълбоко ниво чисто съзнание, което обаче е приело индивидуална форма, станало една душа, която преминава през безброй животи, за да може да се учи, все повече и повече да се разраства и да става чист проводник на това съзнание, което е в най-дълбоката си същност. Изумително той представя Джотиш като наука за това какво е натрупването на миналото, какъв е багажа, който носим в този живот, научените и ненаучени уроци и съответно какво сме избрали да научим в този живот. И изключително ценна наука в различните етапи от живота си, в какви области, по какъв начин трябва да насочваме вниманието и енергията си. Изобщо целта на всичко това е да ни направи по-осъзнати за нашето пътуване през живота и да минем през него с минимално страдание, т.е. минимална съпротива, знаейки, че тук и тук сега ще имам трудности в тази и тази сфера, защото те трябва да ми помогнат да изградя такива и такива качества. Толкова е ценно да го знаеш, толкова е ценно да имаш техниките, с които да го постигнеш. В крайна сметка да си тръгнеш от този живот един ден с максимално оползотворено време, с максимално повдигнато съзнание и разширено съзнание. Да. Много ми харесва това, което споделяш, че нали, си получила като опит от него, защото повечето хора, не повечето, но все още астрологията е нещо, от което има страхове. И за самите граха, за самите планети има страх, че примерно аз съм в период на Сатурн или Садесати. В Индия знаеш, че те са по-суеверни и тези страхове или тези суеверия за тези проклятия или шапи, които имат в хороскопите си, понеже аз съм учила в традиция, в която не са ми ги говорили тези неща, нямам създаден страх към тях. И когато аз ги използвам и ги говоря на хората или ги преподавам, нито ги споменавам, нито ги представям като страшни, няма. И затова това, което казваш, нали, че всъщност хороскопа се проявява като едно разбиране и спрямо нивото на нашето осъзнаване. Много ми хареса
Ирена има сайт, накрая също ще го кажем, но тя е написала точно това. Няма лоши, добри. Това са едни енергии, да ги наречем, които трябва да ги почитаме. И точно това е осъзнаването ни. Да. Именно, когато знаем, примерно, че сега идва зима. Зимата не е лош сезон, просто когато си осъзнат, че тя предстои, се подготвиш по подходящия начин, ти ще преминеш по най-добрия начин през този сезон. Няма хубави и лоши. Да, Всеки просто един се може да бъде адаптираме към възможно. различните енергии или ги проявяваме по начин. Те през нас се проявяват по различен начин, според това Какво е съзнанието, с което ние взаимодействаме с тях. Можем да ги проявим по висок начин, с извисени качества, може да ги проявим по нисък начин. Ако съзнанието ни е ниско, те да се превърнат в слабости, съпротивления. Да, винаги ме питат, като се погледне една карта, примерно тези, хайде ако видим така наречените планети, които ги наричат бенефици, всъщност те са Салмя Граха, като твоето име, т.е. означава блага енергия или по-мека, примерно Венера, Юпитер, и по-крура, или които ги наричат малефици, но малефик означава лош, зъл, а всъщност думата крура е просто, че енергията е по-сурова, да, по-груба и по-сурова, но това не означава лоша. Просто, да, и мисълта ми, че от нивото на осъзнаване зависи как човек ще прояви и картата си. Защото имам едно и също положение. Ако ще е екзалтирана Венера в Риби, има велики гуру, като примерно Ананда Майма, но има и серийни убийци, има и много жестоки хора. На Хитлер, този, който му е бил Менгеле, лекаря, който е правил експерименти много жестоки с хората в концлагерите, екзалтирана Венера в Риби, и то там в градуса близо до екзалтация. И по същия начин и с Уча гуру, екзалтиран гуру, Юпитер, може да се прояви като много висше, но точно за това, което тръгнах от твоите думи, че тази енергия може да се прояви на, айде да го наречем, с по-виша осъзнатост и с по-нише ниво, да. Така че, да, не е самия хороскоп, той си планетите са си в някакви положения. От нас зависи как ще го проявим. Именно. Значи няма добро и лошо, да. Няма добро и лошо и няма, според мен няма граница, ти не можеш да се развиеш повече от това. Можеш да се развиеш до безкрайност. Да. Това е твоя потенциал. И основният метод за да поощриш израстването на човека, на който правиш ведическа консултация, според нашия Гуру Ананд, е коригирането на съзнанието, на възприятията му. Тоест да го накараш да погледне по-мъдро на ситуацията, в която е, и да я използва за израстване. Да, това наистина може да го каже човек, който идва наистина от дълбоката традиция и го е разбрал. И всъщност това е в наши ръце. Хайде, карма, фалам, плодовете на нашите действия от минали животи, те все пак са нещо, което идва, нали, в смисъл обстоятелства. Тях все пак по-трудно бихме променили. Но чрез нашето осъзнаване, това е в наши ръце, да работим с това. Именно. Да външните обстоятелства не винаги са под наш контрол, но нашата реакция и възприемане на външните обстоятелства винаги. Това е свободната воля, за които всички питат колко е, къде е. Ето това е. Свободни сме до толкова, доколкото сме осъзнати. Това е. Тоест, ако аз знам, че сега идва зима и осъзнавам, че ще е студено, че ще е мрачно и така нататък, и реша да го използвам за други по-благоприятни дейности, вместо да ходя навън необлечена, тогава ще ми е полезно. Да. А какви практики или методи ти практикуваш и, нали, съответно той ти е предал, и за разширяване на нашето съзнание, осъзнатост, повишаване. Какви? Има много методи. Да. Както казах, основното и първото е коригиране на възприятията на човека, да го накараш да се издигне над ситуацията си, да я погледне мъдро, по-всеобхватно, да не е толкова вкопчен в изолирани неща и от тях да се повлиява, просто да погледне цялостно на ситуацията. Смисъл, самите техники може би трябва да нарека. Да. Примерно, да.
Една от тях е в самия разговор с човека да му разшириш гледната точка. Това е един от начините. Може би това спада под гяна, знание, да му Точно дадеш. така. Да. Това е. Да, Правилното знание. Другите, те са много. Разбира се, кристалите. Това всички ведически астролози го използват. Кристалите, нашия гуру ни казва, че те са един вид като хранителни добавки. Ако, примерно, отиваш на доктор и ти казват, липсва ти този витамин, взимай от него. Така във ведическата карта се вижда кои са слабите енергии на съответните, нали, планети. Има си съответни изисквания, кои планети могат да бъдат подкрепени, които са благоприятни за самия хороскоп. Дават се, нали, съответните кристали, като най-въздействащи са скъпоценните камъни, препоръчват се да се носят като пръстени и за всяка планета има съответен пръст. Има си ритуал преди първо носене, с който да се пречисти и зареди самия камък. И полускъпоценните също ги използваме в по-голямо количество, гривни, мали. Да, но Ирена, той със сигурност е споделил, че сам по себе си, т.е. човек да не очаква, че ще сложи на пръста си някакъв камък, кристал и чудодейно ще му се разрешат всичките Точно в така. живота или Благодаря за тази забележка, много на място. само да не, да не остават с това впечатлението. Този камък е като една. Нали, кажи ни ти. Точно така е. Ако човек не върши своята вътрешна работа, Да. сам по себе си камъка нищо няма да направи. Той е просто един помощник. Да. Вътрешната работа няма да стане. Не, вътрешната работа можеш сам да си я свършиш и гуруто или ведически астролог може да ти даде средствата, може да ти даде техниките, може да ти даде мантра. Мантрата е много мощно средство за коригиране на енергията, на вибрацията. Има си планетарни биджа мантри, семенни мантри, които съдържат концентрирана енергията на планетата. Съвсем кратички, да. Има си ища мантри. Всяка една планета е свързана с определен образ в ведическата традиция. Ища означава божество. Това са различни архетипи, образи, които въплъщават безкрайния човешки потенциал под формата на различни качества. Някой за Венера или да, например, Венера е Лакшми. Лакшми, да. Да. Сатурн е Шива. Юпитер е Ганеша. Марс е Хануман. Да. Кето също Ганеша може, нали? Кето за Ганеша не съм чувала. Различните традиции има известна разлика. Луната? Луната е Кришна. Кришна, да. Тук сте също. Да. Слънцето също може да е Шива. Слънцето е Сурия, Гаятри. Гаятри мантра, да. Гаятри, да. Да. Енергията на Слънцето. Какво не сме казали? Меркурий, Буда. Буда. Сарасвати. Сарасвати също. С Меркурий се свързва повече. Да. Заради мъдростта, заради комуникациите. И така, и съответно има мантри, които са свързани с съответните тези архетипи божества. И с тях, мантрувайки с тях, така вкарваме в себе си точно вибрацията на високото проявление на тази енергия. Каквито са божествата. Те са един вид, показват нашия потенциал за израстване. Докато се казват тези мантри, добре ли е, нали, в самия ритуал, когато, нали, тази практика, когато се прави към дадената планета, дадената граха, понеже виждам тук много красиви янтрите на всяка от 9 граха, да се гледа, да присъстват или... Да, абсолютно. Това е цялостна интегрална практика. Хубаво е да бъде с осъзнатост за самата енергия на планетата, за нейните проявления и така нататък. Може да бъде съчетано с въздържане от храна в деня на планетата. Може да бъде съчетано с излезе ми думичката, да дариш нещо. Да. Благотворителност. С благотворителност за съответни хора или животни и така нататък, които носят точно тази енергия. Да отидеш да се срещнеш с такива хора, да се докоснеш, да дариш. Изобщо практиката е цялостна. Да.
Изключително. Когато получаваме, примерно, малата, с която ще мантруваме, в смисъл, астролога я препоръчва и ти си я поръчваш на човека, който да ти я изработи. И когато я инициираш с тази енергия, ти я държиш пред сърцето си с намерението тя да ти помогне да проявиш висшите качества на тази планета. И след това, мантрувайки ежедневно, джапа медитация се казва тази техника, повтаряш си на ум мантрата и всеки път си отброяваш по едно зрънце от малата и всеки ден правиш поне една обиколка на малата, поне 108 повторения на тази мантра на ум, за да посееш вътре в съзнанието си тази вибрация, тази енергия. И трябва да направиш примерно минимум определен брой повторения, еди колко си хиляди, в рамките на еди колко си дни. Изобщо дава се структура на човек, как точно по конкретен начин, с конкретен режим и така нататък, той да... Една такава интересна, нали, по същия начин, примерно в рамките на 40 дни, винаги за всичките 9 граха, 40 дни и колко пъти да се повтори. Една от нещата е според Вимшот Ридаша колко години управлява дадената точно така, планета. това определя колко Примерно повторения. за Венера 20 години, 20 хиляди пъти трябва да има, да се изпее, да. В рамките на 40 дни първо и ти си ги разпределяш. Нали? Има връзка и с... Да. Точно така. И за да можем да даваме тези мантри, примерно, така ни учи нашия гуру, ние трябва да сме ги активирали първо в себе си. Задължително. Да сме минали през този процес. Да, за да видим ние първо как се свързваме с тази енергия, с тази граха, да го изпитаме върху себе си ефекта, влиянието, за да имаме вече правото даже, за да го дадем на следващия. Да предадем самата енергия, вибрация на човека. Да. Много са силни, много са хубави тези практики. Добре, мантра, много хубаво. Други някакви практики, ето ти си точно крия. Разбира се, крия и кундалини комплекс. Асана, крия, медитация, медитативни практики. Всичко това, ако човека желае, сега аз имам различни варианти на консултации. Имам някои хора, които не са мои учители по йога, ученици по йога, те просто се интересуват от себепознание. И някои, примерно, не искат практики, искат просто анализ на картата, но има други, които искат. И да, дава се цялостна практика, пита се човека колко време на ден може да отдели. И със сигурност дихателни техники, енергийни практики, това са криите. Криите са много елементи съдържат, фокус на вниманието, понякога се използва мантра, понякога се използват движения, може да са на ръцете, ако сме седнали, има изправени крии. Удри също, които или... Удри, разбира се, да. Асани също се дават Ние ги използваме в нашата традиция, асаните за интегриране на новото съзнание и новата енергия, която е генерирана с криите, с енергийните практики преди тях. Просто да влязат в тялото. Новата вибрация да достигне до всяка една клетка. Преминаваш през няколко пози, всичките са общо взето основни йога пози, нищо завързано, никакви сложни неща, всичко е на базата на поздрава към слънцето. От асаните, да, и обикновено завършваме в тишина, медитация, с осъзнато намерение, санкалпа. Така започваме и така завършваме всяка една практика в тишина и в осъзнато намерение, за да може тя да се превърне наистина в този мощен инструмент за еволюция, какъвто е създадена да бъде. Да, защото винаги, след като сме направили анализ на хороскопа, винаги хората ни питат, не винаги, но много често могат и да попитат точно за така наречените корективни мерки. Това са, което говориш, което обясняваш. Мерки, начини за повишаване на съзнанието, осъзнатостта, а не чудодейни смисъла. Да, аз ще сложа пръстенчето и няма да... Или, да, направим повече, да. Корективните мерки са всички мерки, които работа върху нас самите, да, вътрешната работа, която трябва да направим. Абсолютно. Винаги насърчавам хората да осъзнаят, че тази вътрешна работа трябва да им стане приоритет. Защото често са ми казали, нямам половин час на ден, нямам един час на ден. Трябва да го имаш.
за да можеш да бъдеш най-доброто си аз и да бъдеш възможно най-пълноценен във всичко, ролите, които си избрал да играеш в този живот. Да, да. Да. Ай, И ако не пожелаеш доброволно да намериш това време за себе си, за съжаление, живота ще те принуди по неприятен начин. всички ги знаем тези, Уроци, да. когато Ще дойде Сатурн. сме прекалено забързани и не обръщаме внимание и как набързо Да, да. живота ни ги дава. Да, да. Като начинаещ астролог, много интересно да споделя. И аз бях с така тези не страхове, верни неща или... верия, притеснения. Примерно идва човек при мен, аз виждам троен Сатурн, виждам в Саде в момента в пик и така нататък. Сега Даша Сатурн имаш предвид подтроен и в Дашата на Сатурн и точно така, всичките периоди там. Да. И си казвам сега, този човек ще има много ограничения във външната среда. Как да му представя ситуацията така, че да не го обезсърча, да не си тръгне нали, паднал духом и така нататък. Това е предизвикателство, но всъщност всяка една ситуация може да бъде използвана за израстване. Няма добра и лоша. Точно така. Когато кажеш на човека, това е прекрасен период за обръщане навътре, за духовни практики, за себенаблюдение, за себепречистване, но важно е, примерно, да имаш самодисциплина, да сложиш като приоритет работата върху себе си. Можеш да се запишеш да учиш всякакво духовно езотерично знание, което ти е интересно. И всеки период е благоприятен за нещо. Няма такъв, дето да не е благоприятен. Да. И ако ние се фокусираме върху тази енергия, която, нали, хайде да я наречем по-благоприятна или по-мека да я наречем Салмия, тогава, да. Аз така ги разбирам, че тези бенефиците, добрите планети са благоприятни за израстване във външния свят, а другите са благоприятни за изграждане пък на вътрешни качества. Да, знаеш ли, колко много велики йогини, йоги, като почнем от Шивананда, просто с техните карти се сещам в момента за съвпад в хороскопа си имат на Сатурн и на Марс. Шани и Мангал са в съвпад на Шивананда, след това нали, неговия Сатянанда и сега, който е нали, в момента Свами Неранджана. И тримата имат съвпад на Сатурн с Марс. Не може да правим тапъс, т.е. сериозни аскези, сериозна духовна практика, практики всякаквето крия пречистване, те не са меки практики. Те изискват точно крура енергия или изискват, трябва Марс и Сатурн да бъдат впрегнати. Те помагат там изключително за вътрешната работа. Те са благотворните за такава работа. Точно така. Това са най-отдадените духовни ученици. Да, абсолютно. Без това влияние не става. Да. Така че да. И ако ги сравним с физическото тяло, как имаме скелета или как имаме мускулите. Ако сме само с мека тъкан, примерно масна тъкан, едно меко тело ще се разпаднем, не можем. Трябва ни костната система. Трябват ни крура планетите, крура нещата, за да издържаме. Така че не може... От тази гледна точка, тази може би най-благотворната енергия, която би ни помогнала. Да. Нашия гуру Ананда го казва по много красив начин, че трябва да имаме силен гръб и меко сърце. Да сме устойчиви, безстрашни, непоклатими и същото време да сме меки, любящи. Изключително, състрадателни много към хората. Даже всички, които ги имат тези, как се казва, към Шани, към Сатурн, състрадание, милостив, точно мекото сърце към другия, към болката, към страданието на другия човек и тази смиреността, смиреността, която е в нас. Точно това са, много хубаво го е казал. Изумително. Здрав гръб и меко сърце. Изумително. Тази наука е просто невероятна. Аз всеки път се прекланям, когато имам възможност да надникна в душевността на човек чрез тази наука. Много е смиряващо да видиш, че и другия страда. Много е смиряващо и в същото време е невероятно пък окриляващо. Да знаеш, че където и да си, това ти е възможност да растеш.
че природата, изобщо вселенската разумност е създала всичко по един свръхразумен начин, и че тя винаги те подкрепя. Дори когато външно те ограничава, ти винаги имаш вътрешната подкрепа. И просто трябва, когато имаш помощ от някъде, някой да ти помогне да си осъзнат и да си разшириш гледната точка, винаги ще благоденстваш вътрешно. Винаги. Много. Ирена, ти пишеш в твоя сайт, че ти всъщност си учила ведическа астрология и при Стивън Хайбъргър, той е американски астролог. Кажи ни нещо и за това обучение. Тоест, нали, освен в тази, нали, традиция при Ананд Мехротра, и при него. Много интересно, съвсем различно е обучението при него. При Ананджи беше примерно 2 седмици интензивно, от сутрин до вечер, но цялото това знание за 2 седмици, той по-скоро ни го предаваше енергийно, усещането за планетите. Да, по съвсем друг начин го представя и по-скоро във връзка с йогийските техники и практики, не толкова технически. Да, докато при Стивън, който е от друга традиция, той неговия гуру се казва Мантриджи, Харт Дефо, и Роберт Свобода са едни много известни. Много добре познати от книгата, да. Точно така, те са негови учители. Да, при него е изключително технически, изключително методологично представено цялото знание, много добре систематизирано всичките категории, всичките последователност на това, принципите, които да проследяваш и така нататък. По-интелектуално интелектуален поглед върху тази наука. Да. И което ми беше изключително обогатяващо, аз се опитам да ги съвместявам и двете. Да, точно това е, че не може нито само чисто технически методи, нито пък без тях също не може да се разгледа, може би, хороскопа и да се достигне, нали, да се примерно, разгледа с Ананджи почти не сме говорили за йога. Да, примерно с Ананджи почти не сме говорили за йогите, това са специфичните планетарни комбинации, почти не сме говорили за амшите, за спомагателните производните карти, дробните, да. Докато при Стивън имахме цял един семестър за всяко едно от тези неща, в голяма дълбочина изучавахме как са ги дали в свещените писания ришите. Нали. Това е много хубаво. Да. Всъщност това малко се е изгубило в съвсем съвременната, даже наричам YouTube астрология, защото да, вече отваряме, слушаме от много източници и това какво пише в класическите и в много по-старите на санскрит по астрология, малко се изгубва и дори не го знаят. Хората не знаят дори Парашара какво пише, не знаят. Когато някой път цитирам и казвам в, нали, курсовете по обучение, но това го е написал Парашара, не го измислям аз. И така малко да. Тоест, много интересно, защото тези неща звучат малко неадекватно за настоящия момент. Примерно ти ще бъдеш цар, ти ще бъдеш... Даже за друга епоха, за друго съзнание даже на хората. Точно така, но ние трябва да хванем есенцията. Да хванем есенцията. Те са малко символично представени по този начин. Да. Стивън точно това ни научи да разберем откъде идва това тълкуване. И той го свързва съответно с значенията на съответните домове и съответните планети като енергия и така нататък, да разберем логиката за всичко това, защото не можеш да научиш наизуст абсолютно всички уникални планетарни комбинации, които са безброй, нали, йогите, но можеш да разбереш да ги изведеш, там да. Стивън ни учи да разберем принципа, който стои за това, което са написали, нали, Парашара и другите риши, и по този начин да можем и с помощта на интуицията си, и с помощта на вече опита, който ни дава правилното претегляне на факторите в хороскопа. Това винаги точно така, да можем да анализираме ситуацията по най-адекватния начин, да извадим най-важното, което в момента е нужно на човека да споделим, защото в един хороскоп може да видиш безброй много неща в една карта. И ти трябва да знаеш в рамките на тази консултация, която имаш 1 час или колкото е, как да акцентираш на това, което в момента е нужно на човека. В момента човека какво би му помогнало и какво да. Изключително, защото това е голямо изкуство. Това е голямо изкуство. Това не може да бъде научено и да престанеш да го развиваш в себе си.
С всеки един хороскоп, който гледаме, ние се учим, ние израстваме и най-вече работейки върху себе си. Ананджи много пъти ни е казвал, че ние трябва да култивираме високите качества на всяка една планета в себе си, за да можем след Много това благодаря, Ирена, точно за тези думи. Точно за да, тези думи. да ги предадем Астролога на и човека изобщо срещу всеки нас. консултант, който иска който работи с хора, това трябва да развива в себе си. Това е Точно вътрешната неговата практика. Той трябва да. да има такава практика. Да. Тогава Астрология не можеш да научиш от книга. не. Книгите по астрология струват жълти стотинки, курсовете с жив учител струват изключително много по джотиш. Защо? Защото това, което получаваш от самия обмен с учителя, не можеш да го получиш от книгата. Да. Не може. Без тази вътрешна духовна практика няма как. Да, да. Знаеш ли, много пъти, когато задаваме въпроси а, на учителите, при които сме учили джочиш, въпроси нали, технически, ма това как. И той казва, аз не мога да ви дам всички отговори. Вие ще стигнете до тях, когато се свържете самите вие с планетите. Когато направим тези практики за всяка една от грахите, както вече казахме с тебе. Когато ние сме силно свързани с тях, когато нашата духовна практика е силна, тогава се получава нещо вътрешно. Получава се и тогава Да, само ще ти дойде какво да кажеш на човека в даден момент или как да интерпретираш някоя конфигурация. Да, т.е. не може готови формули, както казате и от книгите. Да, точно. да, много, много помага. Затова много се радвам, че с теб поставихме началото на този цикъл за познаване с всички, които практикуват това знание. И много ценни, защото наистина си се докоснала до истински гуру, нали, с традицията. А, Ирена, всички, които искат да се свържат с тебе, ти каза, ето, че правиш също консултации по ведическата карта. Ирена има уебсайт. Ние ще го напишем как се казва отдолу, коментарите а, само, аз имам ли го? Само искам да споделя. Как се казва твоя сайт, Ирена? Къде могат Self, да намерят? self-mastery. Ето той излезе преди малко. Върни. Това е. Да. Да, Това, което се вижда отгоре. да. Self Mastery Academy или даже ако изпишат Ирена Салмия Деви и също би трябвало да излезе, нали? Да те намери, Да, да се да. свържат с теб и за йога практики или пък който иска ведическа карта, който иска също съвет за а, такива практики, за вътрешна работа, да го наречем най-общо. Да, просто ти си човека, който винаги може да се получим. Невероятно е самото споделяне с човек, който е дошъл отворен да познае себе си и да върши своята вътрешна работа. Изключително отключващо е и за самия астролог, и за самия човек, на който се прави анализа. А, просто Ти правиш невероятно. и такива, как се казва, по-кратки семинари или... разкажи ми, ти също правиш и мисля, че включваш малко и ведическа астрология, нали? Да? Да, правя. Примерно семинари по чакрите правя редовно, а чакрите естествено са свързани с енергиите на планетите. Да, и на всяка една чакра си говорим. Шива е в първа чакра, Ганеша е във втора, в трета чакра е Марс, в четвърта са Лакшми и Кришна, в пета е Сарасвати, в шеста са Дурга и Шива също, Слънцето и Луната. Да. Така че да, в практики по чакрите, практики по планетите смятам скоро да правя. Нали, на различни места из София ги правя. Също и онлайн ще имам скоро възможност. Сега събирам група. Практики по божествата също. Различни семинари, посветени пак на различни аспекти от това знание. Ретрити напоследък започнахме да правим с йога и аюрведа спрямо сезона. Те са свързани много. Изобщо това е наука цялостна. Да. Няма аспект от И не живота, може да който се да не обхваща. научи, не може да се научи за ден, два, седмици, месец, година. Да, Няма, да. това си е философия или което
Винаги за цял живот. Невероятно. То е част от нашата духовна практика. Това, което се учи, да, да. Ето, винаги преди началото на всеки курс, аз това им казвам, ето сега ще започне на 7 октомври, ще започне съвсем нова групичка, вече е събрана за начинаещи по Джотиш. И в началото това им казвам, целта на това въвеждащо, той е въвеждащ, нали, курс, който ще бъде. И макар, че в края стигаме вече дори до интерпретация и на Дашите, защото Даша поне в началото, им казвам, това не е дали е 3 месеца, дали е 4 месеца, то няма и да е края, не може с него да се изцяло да се започне и да се... Частично може, разбира се, да, получавате знание, но то е продължава много време. Полагат се само основите, които после, да. Да. Затова трябва да го обичаш много. Да, с голяма любов да го изучаваш, практикуваш. И знаеш ли как преди, нали, това е устна традиция, и как преди да се започне да се изучава, примерно сега за Джотиш повече говорим, докато не се започва се с тези практики за всяка една от грахите. Дали ще е 40 дена с всяка от грахата ти да се свържиш с мантрите, които се казват за нея, с янтрите, с божеството, с което се свързва с тази Ищадевата, за която ти спомена. Тогава чак се започва чисто методологично, технически методи. Първо трябва да си много смирен и свързан с енергията на тази планета. Трябва да я усети, поне преди така, даже мисля, че дали не беше и Робърт Свобода или някой беше разказвал как, нали, с индийски гуру, и първо го е върнал и е казал, изпей го това и това, иди колко си хиляди пъти, и тогава аз ще обучавам на Джотиш. Много ми също е така, но в нашия Защото иначе през интелекта ние, ако нямаме лично преживяване, само през интелекта толкова ограничено и изкривено можем да... Да, това е просто може би една част. Интелекта може една част да възприеме и да обработи от това знание. Но не е цялостно. Но самото преживяване е нещо друго, да. Просто е част от нещо по-голямо и не можеш да го изгубиш другото. И да стигнеш до дълбочината, ако е чисто по пътя на интелекта. Да. Много. Ирена, много се радвам и много ти благодаря за този разговор. Искам в края пак да кажеш тези хубави думи от Анант Мехротра за Крура и за Салмия, за здравия гръб. Неговото послание, какво трябва да има? Неговото послание, че за да бъдем цялостни, завършени и пълноценни човешки същества, ние трябва да се научим да имаме силен гръб, да сме непоклатими, да сме стабилни, да сме изпълнени с кораж и безстрашие. Кога можем да сме изпълнени с кораж и безстрашие? Когато не живеем само в относителната външната реалност, защото тя е постоянно променяща се. Ако ние не преживяваме своята дълбока същност, тази душа, която е безсмъртна, тя е недосегаема за нищо във външния свят, а ние живеем в постоянни притеснения, тревоги, вкопчвания в едно, бягане, съпротива срещу друго. Да, затова духовната практика, с която да установяваме връзка с тази наша неизменна същност, недосегаема, вечно блаженна и свободна душа, ни помага да преминем през целия театър на живота, той така го нарича, по този начин, безстрашни, непоклатими. Мекото сърце ли беше? Как беше мекото сърце? Не, и мекото сърце, да. Тоест, не е само твърдост. Да. Трябва да имаш мекота, трябва да имаш смирение. Трябва да имаш да си адаптивен, да приемаш, да си възприемчив, да се учиш да наблюдаваш, да слушаш, да виждаш, да прозираш нещата в дълбочина. Да, не е само действие. Бъдене, начин на съществуване. Ние всички иначе много сме активни, действаме, обаче действаме от едно нестабилно вътрешно състояние. Да, когато се установим във вътрешна стабилност, когато се центрираме в истинската си същност, тогава ще осъзнаем всъщност, че ние всички в тази дълбока същност сме едно с всичко сътворено, с всички други същества. И тогава как да не обичаш, как да не се доверяваш. Да. Благодаря ти за тази мъдрост, която сподели с нас. Аз ще споделя всички контакти, с които може да се свържете с Ирена. Много, много ти благодаря.
Много Много благодаря и аз, Ката. Изключително ми беше приятно да си говорим с теб. Толкова се радвам на нашата среща изобщо. надявам се и на живо да се И видим аз на също, някои от тези а, ретрити, които ще организираш. Надявам да, се я да пожелавам си бъде. все повече и повече хора да се интересуват, да се докосват до тези безценни науки, които могат да им помогнат да живеят по-осъзнато и в крайна сметка по-щастливо. Благодаря ти. Много ти благодаря. Благодаря.